Можехме просто и двамата. Що? Забравихме горната обшивка долу. Стига, бе, човек. Качихме сега, трябва от тема обшивка не качихме. И тази трябва да сваля сега, така ли не ще се замъжда. Добре. Ще да го вземем. Аз да покажа, че тук вече е сянка от тази страна, което е добре. Трябва да направим обшивката. Вече сме горе. Ето пак как изглежда. Мирко слиза пак додолу да вземе обшивката. Слагаме обшивката, аз получвам керамидите от там. Той режи няколко керамиди за там и джагара джугара сме готови. Нали те, майстор? Има, няма 2-3 часа и супер. Добре. Пак да кажа колко е часа с точност. 18:25. Това с качването на обшивките не се бърза. Добре, значи 18:30, айде. 5 минути ти давам, слизане, качване. Толкова ли съм бърз, бе? Толкова. Като котка съм. Просто няма повече време да ти дам. Ох, много хубаво става. Сега слагаме и горната обшивка. Тя е, това е сега, сгъната по друг начин. Под, е за значи размера. С остър ъгъл, а другите са... Долната е на тъп ъгъл прегъната. Тук вземаме размера. И аз задръжа там на часи. Лошо. Чакай. Докато имах чанта, сега вече нямам чанта. Не знам какво става. Шашала работа. Ти така ли, на око? Винаги. Толкова пари не вземам, че да мерка. Добре. Значи ефтино взимаш, те ли? Да, без пари работя, не виждаш. 6 лея на квадрат. Хуле майко. Часът е 7. Половин час събуштисваме с тая обшивчица, горния край, тъй като знае, че другите са готови. И сега само искам да видите за какво става на въпрос. Цак. Чакай. Е, там страничното трябва да вкараш. Да, ма чакай, долу първо да вкараш. Оп. Така, така, така. Ето. Де факто сега от тук, ако тече вода, този триъгълник тук изкарва водата навънка и от тук си тръгва и по никакъв начин. А под триъгълника има е този жлеб, който по никакъв начин не може да достигне вода. До под покривното пространство. Просто е топ. И сега имаме това... още един процес. Това тук сега се стяга. Е така. Защо бе, човек? Защото като сложа керамидата ще трябва да я режа. Добре, ме обясни процеса пак, че не го заснех. Водата от тук е така штрак и трябва да слезне тук надолу. Така? Ако го сгъна директно както са долните обшивки, е тук се получава една дупка и водата влиза в тази дупка. Ама не, не, което защо трябва да го отрежим? Е въпроса. Защото като сложа керамидата е тук, а така ли ще ми навдига? Аха, добре. Разбираш ли? Тава тук, а като, като сложиш тук, няма навдига. Ли да ти навдига? Е, тук, като го тук ще са рязани керамидите. Виж къде ми е летвата. Керамидите ще са е така до тук. О, божечко. Ще полудея с тебе. Шлайфа тук няма да се притесняш. Добре, хубаво. Давай, режи. Да се пробвам. Аз няма го заснимам, ще заснима направо готовия вариант. Добре. Страшни глезоти. И това тук с... Да, да, ще го стегнем, ама след като вече завършим с рязането, защото да. Е трудно като стегнеш да режеш. Да, да. Е, много го отрязах. Дай да правим много. Нищо не правим, е. Обратно цялото. Чакай се. Така, гледай са коста. Ето, ето, ето. Така сега, държиш ли? Ето. И стягаме. Първо стягаме. И след това, понеже съм тежък мазохист, ще направя не така. Там, бе. Няма, защо не насам? Така искам. Не ми харесва. И на мен. Добре, харесваме вече, разбрах ти идеята. Имаме едно гумено чукче там, някъде долу. После ще го доуправя. Чукчето? Да. Добре, ала тук да мога да снимам аз от седнало положение. Искаш отлегнало снимай. Въпрос е, че той е така да влезни. Е така.
Повлезнало е. Да, да. И да го стегна. И така. Цялостно. И след като го стегна, да го хванете и да му разкажа играта. А, така. А, така. И понеже тък се получава кофти, сигурно ще го преправим. Защото нещо не сме мерили както трябва. В смисъл, кое се получава кофти? Нещо, тук има дупка уникална. От този край няма. Еми да, защото трябва да го завиш на другата страна. От другата страна няма, да. В смисъл, какво искаш да кажеш, че тук не сме... Като сме мерили, не сме го бутнали до края. Ето, където и трябва да е упрел. Ма имам един чук. Той знаеш как ги оправят тези работи. Добре, търсим чук. След малко готовия резултат. Но в крайна сметка, ето, водата от тука пада тука, от тука се извежда навънка и пак перфектно. Тук верно има някаква дупчица, но сега ще оправим. Това е лесно. Само чука да взема. Ама според мен трябва леко да го резнеш така и цялото да му дадеш горния край, защото ние прецакахме чупката на горния край с това завъртане, разбираш ли? Ето е така, ще направим, за да може да изкараме обшивката. Сега вадим обшивката. Да. Ох, сложно стана. Е така, не стават нещата от първия път, както показват в клипчетата. Сега снимам. Снимай! Тъй не се прави, да знаете. Ето и чук имаме. Толкова с професионално, викаш не се прави. Тук е. Чакай. Това ще го правим. Чакай малко. Тази рука. Това тук. Сега като мине е това. Е така. И ето тук има едни скобички. Сега ще изкарам и да видиш как се прави. Айде. Перфектно. Това тук, какво го правим? Кое? Да гледа надолу. Е много добре, човек. Пасимо. Да има какво да се желая, както винаги. Но, както и да. Ще се направя, че няма какво да се желая. Много е хубаво. Моли да подадеш на мен работата. Скобите са self-made. Да. Пак ме впечатли. Ето. И от другия край слагаме още една. Перфекшън. Няма де да оди. Абсолютно. Тука пак. Също тук го оправяме. И нали видя, ползваме гумено чукче. Да, да. Може ли ножицата? Коя от всичките? Ето аз дете в краката. Това що го изряза сега? Защото тук ще ми стъпи керамидата и ще ми пречи. Не съм съгласен. Можеш и надолу да го закривиш. Можеш и много работи, ама аз не обичам такива. Нещо като трябва да го няма, значи трябва да го няма. Идеално. Ето е обшивката в крайна сметка. Нямам търпение да наредим керамидите, мамка му. Готови ли сме с обшивката? Да, и тук после трябва да напълня с полиуретан. С тези ягли тук са тъпите, какво правим? Закривяваме ли ги, режиме ли ги? Еми, по принцип е това острото го правим е така. И другото остро го правим е така. Да ни боли. Да, и уния клещи там. И предполагам, че ще ги направим нещо от сорта. Нали? От тук насам ще ги закривим, за да има друга чук. Това не ми харесва. И на мен. Но трябва да имат различна чупка. Насам няма как да го закрива, защото всичко е закривено насам. Добре. По принцип трябваше да е обратно, но това е една друга тема на разговор. Да. Еми, това е нашето изпълнение на обшивка. Сега почваме да редим керамиди и ако успея да закрепя това, ще е на хиперлапс, ако не, не. Това е дереджето.
Просто нямам свободно време да си игра с тази обшивка. Чак толкова пари не взимам, да, за да си игра с нея. Ако ме разбираш правилно. Иначе мога да я направя без полиуретан дори да става перфектно. Но ще си игра прекалено много време и не си струва. Супер е. Добре. Тук се пълни полиуретанч и става мозък. Така, почваме. Thank you.
Нали във фейс са върти една снимка с гипс картона? Какво? Като разбере колко взима маска на гипс картони. Е? Една снимка трябва да направим такова. Ето тук къде докарахме. Този горния ъгъл, къде да го отрежете да ни стане? Сега на това, което сме сложили тук, ще се сложат скобите и ще се захванат капаците. Ето там има скоби, може да видите как стават. Ето скобичката се вижда. Вижда. Ей така, по този начин. Тук ще сложим скоби. Затова ги направихме тези дъски на билото. Аз ги направих да се изтъкна. Миро там ме изостави, той си прави неговите си работи. Аз съм напуснал вече. Сега, това тук вижда се къде е уламата, долу има обшивка, мушама, ето като е червеното е мушама, след това улама и тези кереми трябва да се нарежат на 45 градуса. Общо взето това ни остана, часът е 9:30. Пак ли бе? Да. Няма да идвам повече с теб да работя. Идеално. Така, 9:30, правиме това. Оне капак, ето там е изрязано нещото. Тук малко ще покажем как ще стане. Добре ли като ти видя? Да. Нищо, ти си свикнал. Кажи сега, майсторе, хубаво ли е да работиш с мен? Не хубаво е, ама да съм по-млад. Чувствал съм много дърт и краката, че не са моите, трябват ми нови крака. И кръст. Нали, много е лесно отстрани така, като гледаш някой да го прави, обаче като трябва ти да го правиш, как е? Тегам се, тегам се. Трябва да викаш, защото после ще обработваш, нали знаеш? Не, аз говоря по-силно, няма проблем. Пък и като си обработваш, твоето не те е яд, нали? Ти се чуваш. Аз си крещя. Часа не знам колко е. Към 10 часа ли става вече? 9:35. Няма да можем май да изпълним плана. Няма. Колкото го изпълним? Последните кадри са от тебе, ама ще помогна да качим капаците. Да са горе. Че да. Ще е тегало. То остава само комина да измажа, да му сложа шапката и да наредя капаците. Въпросът е да ги качим. Той ми е зор. Да, да. Защото сам ще се изгърбя да ги кача. Не, че няма да ги кача, но не е окей. Okay. Някои просто, някои неща отнемат много повече време, а са, като погледнеш, нищо и никакви работи. И преди малко си говорихме с Миро за когато си правих банята, когато си правих банята и Кали беше казала, нали, на така като съвет беше дала към младите момичета, си търсят, нали, хора, които могат да правят нещо с ръцете си, нали, мъже, които могат нещо да свършат вкъщи. Нали, те да не е пълно безхаберие, аз също не мога да повърша всичко. Та си го говорихме това нещо и имаше някакъв коментар, не мога да се спомня от мъж ли, от жена ли беше, който се беше засегнал от цялата тая работа, явно ако кажем, че е мъж, не е разбирал как да направи някои неща, но пък каза, че е работил с акъла си и един вид, че изкарва достатъчно пари, за да си плати някой да дойде да свърши дадено нещо. Само, че в момента, не знам, тук от една-две години насам, не можеш да платиш някой да дойде да свърши нещо малко елементарно. Просто никой няма да дойде за... Примерно, дай някакъв пример, ти знаеш за какво говоря. Ми ето сега, примерно, човек, където иска да му преместя водостока, нали? Да, човека иска да му премести водостока. Само, трябва да го преместя с 20 см. Работата е за 20 минути, примерно. Да, ама ако трябва да дойда друг път, не както в момента съм тук, на мен това нещо ще ми отнеме половин ден. Ще излезе супер нерентабилно, някаква да. Работа буквално за 20 минути. И като му минути... кажеш, че това нещо примерно ще струва, да кажем, 200 лева, защото ти си губиш
половината и повечето ден, да. Той ще ти се и смее, ще ти каже как, нали, за това дребно нещо толкова пари. Примерно, да. Нали? Или, примерно, айде да кажем водостока, след не знаят кой е водостока, да кажем изгорял ти е някакъв контакт ти е нагорял. И този контакт, ти, реално, ако можеш да си го направиш вкъщи, имаш контакт, не се налага да ходиш да губиш време да го купиш, или да решиш да го купиш, ти можеш да го съчетаеш в някакво ходене до магазина, ходене на работа, да си го купиш и да си го смениш вкъщи за 15 минути. Но ако извикаш някой електротехник да дойде да ти смени един шибан контакт, никой няма да дойде в София, никой няма да дойде. Ако имате, нали, във вашето село там един чичо Гошо, дето разбира от някакви работи, той ще дойде за една ракия, нали, да изпи. Но в София, в това забързо на ежедневие, да дойдеш от съседен квартал до мястото на горелия контакт, ще ти отнеме половин час в посока, в най-добрия случай. Да. Най-добрия случай. И като кажеш, примерно, че за този контакт ще вземеш 50 ля, е малумно първо да ги дадеш. Да, да. Философстваме. Да. Изморихме се и взехме да си говорим. Не, не, къде се седна. Много се изморихме, да знаеш. Е, как не, гледай колко. А има го и другия момент. Кой? Че той да ти ще си го направиш, никой няма да дойде да ти го направи, колкото и пари да му дадеш. В смисъл, повечето хора гледат да претупат работата. Така е, така е. Много е трудно да се намериш читав майстор. В днешно време. Ще си го намеря. Аз смятам, че съм го намерил. Ти доволна ли си? Доволна съм. Имаш ли забележки, кажи? Аз... Жоро ще си каже думата. Жоро. Жоро е доволен. Да, да. Аз го питах и Жоро, затова те питам, да, и тебе. Да, да, е доволен. Той ми каза, че много хубаво работи. Само много кафе пи. Много кафето, нали? Прекалява с кафето. Ще му правя, бе. Като съм тук... То да. Сега свърших ли го? Който е разбрал? Не, ще качим капаците само и тогава ще си ходим. Разбрал. Сега ще качите още. Да. Трябва да качим, капаците, защото сам ще се убия да ги кача. Ама тие те, нали, беха и там? Е, тази, ама трябва и горе да служим. А, да ги качите най-горе. Най-горе на било. Ти кадаеш понеделниш? Да, ще си ги оправя. И кой ще свети? Имате ли? Няма, той още е свето. Е, свето е, виж. Да, виж там. Уличният фенер, що ме светнал. Смета, супер е. Лампичката свети. 10 без 20. Утре ще се уча да ходя на ново. Няма да се притесняваш. Да. Мале, аз ще ти гледам нещо. Само повтаря. Не, сега за 20 минути сме ги качили. Да, и още за половин час измъкнем инструмента. Да, ето и сега по-мамъче, че трябва да свалям всичко. Няма вънка лампа, рано, нали, беше лампа. Ти снимаш ли мъг само буса? Снимам та, снимам та. Еми ти ще го изрежеш до където не ти е кеф. Айде, стига ти толкова. Кажи, оплачи се първо, че. 23.15. Аз все още не съм в нас. Аз сме пред Миро. Майсторе, душичката ми зима, да знаеш. Трепират ми краката, се уча на ново да... И аз съм да същия, обаче съм мазохист. Финалните кадри ги чакам от тебе. Добре, ще снимам. Добре. Завърша отгоре, отдолу, отстрани, отсякъде. Добре. Това ми трябва да сложа и шапката, защото ще е по-красиво. Е, добре. Окей. Айде. Лека. Лека.